tam na dovedu spať, Majka je tam hore. Писана е с толкова любов,
Тя започва през есента на далечната 1974 година. Създава се детски танцов ансамбъл към тогавашния пионерски дом Сливен. Здравко Даскалов е неговият главен художествен ръководител, а негови помощници са Мария Даскалова и Мирчо Дерменски. Магичната зала 7 на военният клуб, която от днес носи името на Здравко Даскалов, през която преминават всички тракийчета до днес. Мястото, огласено от детска глъч, песни, танцови ритми, неуморни репетиции, тропащи в ритъм крачета и слънчеви усмивки. И още там, в края на своя първи творчески сезон, ансамбълът получава своето красиво име Тракийче и изнася своя първи самостоятелен концерт. Но още от самото начало става ясно, че да си тракийче е нужен не само талант, но и отговорност, всеотдайност и много труд. За да влезе един танцор в концертния състав, задължително преминава през школата на Мария Даскалова в подготвителната група, в която се освояват основните танцови движения. Какъв стимул е само? Танцуваш, за да докажеш, че си готов за концертния състав. Още през първите свои години тракийче се превръща в един от водещите детски ансамбли, благодарение на таланта, перфекционизма и любовта на Здравко Даскалов. Създават се танци шедьоври, като тракийчета, на горската поляна, смесен шопски танц, доброджанчета, а съвместно с Мирчо Дерменски поставят и танците «Ха тропнете да тропнем», танци от източна Тракия, шопски танци. Всяка ваканция, малките танцори на тракийче имат своите тренировъчни лагери в Жребчево, Слънчев бряг, Равда, на които подготвят своите нови танци. Танцува се буквално денонощно, до перфектното освояване на комбинациите. А с децата работят трима хореографи и двама хорепетитори. В средата на 80-те години тракийче няколко години поред получава златни медали в редица представителни форуми и участва в международни фестивали в Германия, Чехия, Полша, Украина. Носител е на златно отличие от 5, 6 и 7 републикански танцов фестивал, като на тракийче е присъдена и титлата «Представителен колектив». Безспорно зад успехите на ансамбъла стои той, човекът, с широката, загадъчна усмивка, с добрата, себераздаваща се душа, човекът психолог по природа, вярваш безрезервно в своите ученици, работиш без компромиси, човекът превърнал се в едно от най-разпознаваемите лица в сферата на българско танцово изкуство. Здравко Даскалов! Неговите танци са невероятно съчетание от красота, цветове, музика и брилянтна хореография. Да, и до днес те продължават да са в репертуара на много професионални самодейни състави. И макар от 1989 година творческия път на Здравко Даскалов да поема в друга посока, името му винаги е и ще бъде свързано с нашето тракийче. Той поставя началото. Той изгради основите, той вложи целия си талант и любов в своята рожба – тракийче. Затова го помним и почитаме, заради яркото му присъствие в душите ни, заради топлотата му, заради безусловната любов към танците, която ни завеща, заради неуморните му разкази за живота, с които ни учише на живот, заради харизмата му, която усещаме винаги в така нам живота, и успехите на тракийче. Животът е труден, животът е борба, животът е пътуване, а когато този път е извървян с много приятели, това е богатство. Това са негови думи, с които ни завеща това богатство. Приятелство и любов с името тракийче. Поклон до земи, учителя.
своята приказка. В нея ярко блести името на Мирчо Дерменски. Той е един от съоснователите на Тракийче, заедно с Здравко Даскалов и негов незаменим помощник. От 1989 година Мирчо Дерменски поема ансамбъла и е негов художествен ръководител до 2015 година. Да, той няма равен, когато трябва да организира концерт, пътуване или участие на наши и международни фестивали. Винаги усмихнат, по-бащински готов да помогне, покаже, повтори, обясни. Репетициите с него са удоволствие за всички. През 90-те години съвсем естествено Тракийче продължава да жени успехи и да изнася редица за помнящи се концерти. Репертуарът е обогатен, северняшките танци, капанчета и Луди Млади на Иван Донев, поставени в средата на десетилетието, Тончо Тончев поставя лично Странджанска сюита. През 1993 година е създаден и хор към ансамбъл Тракийче с ръководител Петя Реденкова. Който умело се вписва в цялостната концертна визия на формацията. С възможността да се пътува свободно и отварянето на границите, Тракийче ежегодно участва в редица международни фестивали, разнасяйки славата и красотата на българския народен танц и фолклор, завоювайки много отличия. Турнетите на състава зачестяват след 2000-та година, след създаването на Международния детски фестивал «Приятелство без граници» в Сливен, един от инициаторите на който е Мирчо Дерменски. Той успява да създаде контакти с цяла Европа и да представи Тракийче в Македония, Турция, Грузия, Румъния, Чехия, Полша, Словакия, Сърбия, Унгария, Австрия, Германия, Италия. Това подарява на своите тракийчета Мирчо Дерменски. Незабравими репетиционни дни, концерти с букети, заслужени аплаузи, грамоти, медали, отличия, призове, признание, пълни се скрящи емоции, тренировъчни лагери, пътувания и шарени приключения в далечни страни. Детство, пълно с магията на българския танц и музика, детство белязано с красота, приятелства и несравнимото с нищо друго усещане да си тракийче в сърцето. Благодарим му за тази приказка и ще му бъдем благодарни до живот за това вършенство. Thank you.
стъпва на земята. Лети в ритъма на хорото. На това учи и онези, които и вярват, и които я следват. А техният брой, повярвайте ми, е огромен. Тя е повече от 4 десетилетия във вихъра на танца. Тя е Мария Даскалова. В 1988 година незаменим помощник на Здравко Даскалов и ансамбъл Тракийче. Като обгрижва и показва тайнството на фолклорния танц на своите възпитаници в подготвителна група. Една много важна и отговорна задача, защото именно тя пари искрата в детската душа. Да искаш да танцуваш, да можеш да танцуваш. И го прави великолепно. Истината е, че тя е онази, която прави за някои от малките тракийчета българският танц да стане орисия до живот. Какво ми даде тракийче? Благословия. Това да работиш с деца е благословия. Имах прекрасната възможност да се развивам като ръководител. Танцовата зала се превърна в мой втори дом. Работих с най-малките. А да работиш с деца се иска търпение и упоритост. На това ме научи тракийче. И ми даде любовта на толкова много деца. Колко много израснаха пред очите ми за 13 години. Искам да благодаря на тия, които все още си спомнят за мен и много често ми пишат. Обичаме ви, госпожо Даскалова. Обичам ви, пораснали тракийчета. Ние ще станете да видим в сърцето ми. С вас и аз бях дете. Споделя с искрено вълнение Мария Даскалова. Тези 13 години тя живее и диша с тракийче. В дългия репетиционен процес, концертните, в фестивалните изяви, в успехите и победите, в радостта и цветните детски емоции. И макар от тогава да е минало време, Мария Даскалова остава завинаги свързана с магията на тракийче и винаги с тракийче в сърцето, като усмивка, като погалване, като скъп спомен, който е безценен и пазен ковчежето на душата. На вас, бивши и настоящи тракийчета, пожелавам да сте живи и здрави, дързайте, обичайте българското, българските песни и танци, защото те носят своето силно въздействие, изключителен заряд и положителни емоции. Честит юбилей тракийчета. Нека аплодисментите са за нея. Мария Даскалова. Разбира се, че сега ще аплодираме подготвителната група на тракийче и техните детски игри. Thank you.
моето име ще бъде винаги свързано с тракийче. Йовчо Георгиев. По някакъв негов си съдбовен начин, житейският му път го довежда в Сливен. От това време тракийче бе институция, школа, семейство и място, където се оформяха и изграждаха силни личности, споделя Йовчо Георгиев. И бе един от водещите детски ансамбли в България. Освен, че бях репетитор в ДНА и втора година войник, Здравко Даскалов ми възложи да обучавам новосформираната начална школа от 20 момчета на азбуката на народните танци. Приех гласуваното ми доверие и дадох всичко от себе си, за да ги науча и да ги въведа в танцовото изкуство. Това, както се казва, беше бойното ми кръщение в професионален план като ръководител. Така че Здравко Даскалов е моята първа висша школа. Той се умял танцор, изпълнител да оформи у мен качества, които притежава човекът, заставаш срещу танцорите, а именно художествения ръководител. Своята непримиримост, постоянен стремеж за усъвършенстване, новаторство, Даскалов ми придаде безрезервно, за което благодаря. И те заедно с удоволствие работят за тракийче, защото работата с децата им дава творчески заряд и безграничната енергия да осъществят идеите си. Йовчо Георгиев създава няколко танцови постановки с детска тематика. Пеят, скачат весели деца, палъвници, киселски игри, като през 1997 година на конкурса «Децата на България танцуват» за танца «Киселски игри» той получава специалната награда на Съюза на музикалните и танцови дейци за млад автор. За мен тракийче е шанс, предизвикателство и опит, който ме изгради като хореограф, педагог. Работата с децата ми даде възможност да се докосна до тяхното искрено желание да се научат да танцуват, до амбицията им да стават все по-добри. А доверието, с което ме гледаха очите им, е нещо уникално и задължаващо изключително много. Човекът застанал пред тях. Тракийче ми даде всичко. Импулс за творчество и най-вече обич. Благодарен съм на съдбата, че ми даде възможност. За мен е чест, че съм част от историята на тракийче. Поздравявам сегашното ръководство на ансамбъла и всички ви с юбилея. Пожелавам на бившите и настоящите танцори, музиканти и певици здраве и да носят тракийче в сърцето си завинаги. И тук ще аплодираме още един човек, вплетен в живота и магията на тракийче. Таня Георгиева. Танцор номер 14 от първия списък на ансамбъл и ръководител в подготвителна група в периода 1988-1994 година. Когато преди 50 години пионерския дом обявява прием за момичета и момчета за ново сформиращия се танцов състав, родителите ни са ни записали да танцуваме. И така, стракийче, преди 50 години започва всичко, което ми се случи по-нататък в живота. Репетиции, танци, концерти, турнета, лагери, приятели, семейство. Заедно се научихме да танцуваме, да се изявяваме на сцена и да ценим всичко свързано с традициите на българина. Тракийче ми даде знания, изяви, но ми даде и нещо много ценно. Приятелите, които са за цял живот. Нещо невероятно в това да създадеш ансамбъл, да вградиш в него мечтите си, да му вдъхнеш неповторим дух и да го предадеш на поколенията, да го пазят и развиват. Честването на всеки празник е незабравимо изживяване, защото той обединява начало, минало, настояще и мечти. Мечти за бъдеще. Мили пораснали и настоящи тракийчета. Носете с гордост титлата тракийче. Честит празник! Това са те! Таня
и Йовчо. Другия. И независимо, че творческият им път ги изпраща далеч от Сливен, техните думи потвърждават само едно. Че те винаги ще се останат с тракийче в сърцето. Нека ги аплодираме още веднъж. Чак и шовските вихри на Йовчо. Дедя губарна, токен губира, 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 дедя губар
Годината е 1993. Тракийче вече има и своя хор с ръководител Петър Аденкова. С идеята хора създаден към ансамбъл да изпълнява песните от поставените танци, а със своите изпълнения между танците да даде възможност танцьорите да сменят сценичните си костюми и да се отдъхват. От 2004 до 2016 година ръководител е Маруся Дакева, която в същото време е диригент на хора на ансамбъл за народни песни и танци. Сливен! От есента на 2016 година до пролетта на 2019 година хорът поема една от първите солистки на Петър Аденкова – Диляна Димитрова. Но поради преместването и от Сливен, работа с певиците започва Велина Стайкова. С отварянето на залите през пролетта на 2022 година, хорът на Тракийче с името Изморче е поет отново от Маруся Дакева, която започва да го гради, влагайки в него своята душа, може ли и желание да потопи децата в красивото вълшебство на българската народна песен. За кратко време малките певици са подготвени и стават незаменима част от концертната програма на Тракийче. Нека ги посрещнем и аплодираме от сърце! Yeah.
от поле. Танцувала със сърце и душа Комирчо Дерменски. И съвсем не случайно той прави своя помощник и своя дясна ръка. Обучена от него, научена от него в двете години като помощник ръководител на Тракийче, Виолина Попова доказва, че Тракийче е е годината, в която тя оглавява Тракийче като негов художествен ръководител. Млада, амбициозна, креативна, с нови прекрасни идеи. Виолина Попова му се отдава със сърце и душа. Децата отново достигат до 100, разпределени в 3 възрастови групи. С новите поколения се възстановяват танците Хатропнетета Тропнем, Шопски танц, танци от Източна Тракия, Пайдушки танц, Момиченца, Капанчета, Луди млади, Странченска сюита, а композицията на Мирчо Дерменски по музика на Минко Раданов, Децата на България, не е спирала да се играе от зараждането си. Нейният финал, Ръченица и Джиновско, става емблематичен за ансамбъла и носи успехи навсякъде. Връща се традицията на творческите почивки. Всяка ваканция Виолина Попова организира тренировъчни лагери в различни точки на България, където се поставят новите танци на ансамбъла. А композициите на творческия тандем Виолина Попова и Мирчо Дерменски не спират да носят първи места на редица престижни конкурси. През 2017 година е премиерата на първия танц на Виолина Попова – Северняшка мартенска приказка. През 2018 тя създава заедно с Васил Василев сюита Тракийци специално за конкурса Млади таланти, където юношеската група получава изключително висока оценка. В същата година, отново по музика на Минко Раданов, Виолина Попова създава камерния танц за игравка, който печели първо място на фестивала на камерния танц в Хасково. От есента на 2018 година за помощник на Виолина Попова е поканен професионалният танцор Михаил Чанев. Той бързо се е вписал в колектива и успешно с креативност и творчески план ръководи децата. От началото на обявената пандемия ансамблът е принуден да прекрати репетиционна дейност под постоянни забрани за обучение в присъствена среда. Танцорите на Тракийче драстично намаляват. До 2019 година репертуарът на Тракийче е почти 3 часа програма, а танцорите са над 100. До момента ръководителите са успели да възстановят някои от танците с новата си голяма група. През пролетта на 2022 година Попова и Чанев създават пролетен танц в изпълнение на концертния състав Деца и Добручански танц в изпълнение на концертен състав Юноши. И двата танца са по музика на Цветан Цонев, който работи като корепетитор на Тракийче от 2022 година. Задържалите се танцори след пандемията от юношеската група, които са първите възпитаници на Попова, отново женат успехи през последните 2 творчески сезона. След няколко тренировъчни лагеря, упорит репетиционен труд и успешни изяви, Тракийчетата успяват за пореден път да защитят титлата представителен колектив, която се отсъжда от ЦИОВ секция България. Групата получава покани за фестивал в Италия, а месец по-късно ръководителката извежда своите възпитаници за първи път в Кайро, Египет, където Тракийче създава нови приятелства и получава нови покани за следващия си творчески сезон. Децата през годините пътуват в Тунис, Турция, Южна Корея, Индия, а съвсем скоро се върнаха от Унгария. Отново омагьосали всички с магията Тракийче. Но тази магия не би била възможна да се случи през годините, ако Тракийче нямаше безрезервната подкрепа и обич на своя роден дом. Центърът за подкрепа за личностно развитие, детски комплекс град Сливен и неговото ръководство. В миналото Уляна Кънева, Георги Иванов,
и сега ще в лицето на Христо Ботов, който ще бяха предвидение за неговата година. И ето я, магията Тракийче. Thank you.
било немислимо. Без тях тракийче няма как да пише своята приказка. Те са онези, в които са завладяващите мелодии, буйните ритми, които вдъхновяват за полет. Те са корепетиторите на тракийче през годините. Първите – Рашко Рашев и Йордан Захариев. Последване от Димитър Бонев и Минко Минков, които са и създатели на прекрасна музика за танците на тракийче. Димитър Бонев е композитор на танците Игри от Източна Тракия, Шопски танц по хореография на Здравко Даскалов, Пайдушки танц, Момиченца по хореография на Мирчо Дерменски, Киселски игри по хореография на Йовчо Георгиев и редица други композиции на танци шедьоври. Милко Милков създава музиката на Шопски танц и Хатрутнете да топим. Браво, Милко! Стари! 1998 до 2008 година корепетитор на тракийче е Спас Спасов. А от 2000 до 2018 Минко Раданов. Той създава музиката на децата на България по хореография на Мирчо Дерменски. Композитор е и на танците Северняшка, Мартинска приказка, по хореография на Виолина Попова и Мирчо Дерменски, Суита, Тракийци, по хореография на Виолина Попова и Васил Василев и камерния танц за игравка, поставен от Виолина Попова. И още едно име на обичан корепетитор – Цветан Цонев. Композирал музиката на танците на Виолина Попова и Михаил Чанев. Пролетен танц, добруджански танц и цветна копаница. Обич и респект към вашия труд, отдаденост и посветеност на всички вас, музиканти, свирили през годините тракийче. Вечно живи спомени, нарисувани с магията на музиката, сте гравирали в сърцата на всички свои тракийчета. Всички вие! Аплодисментите сега за вас! Thank you.
делото на българина. Иде от незнайно време без писмена, на ритъма е обречено. Ти, ненагледно, българско горо, играно в тъмни, смутни времена, тежко и красиво, като пендарите злато, вековно, древно като Балкана и като небо, величаво, разгънато, в гиздава гиздосия облечено. Ти радост българска, излята в ритъм, ти призив за любов и вечна младост. Хорото ни българско, душата ми. Thank you.
скъпи, малки и пораснали вече тракийчета. Сърдечни поздрави по случай 50-ти юбилей на Асламбъл Тракийче. Дълга история, изпълнена с хиляди концерти, препълнени зали, бурни аплодисменти, престижни награди, сигурен съм и много приятелства, много положителни емоции. А щастлив съм, че ансамбъла продължава да пише страниците на фолклорното изкуство, продължава да възпитава и да учи нашите деца на любов към творчеството, любов към изкуството, любов към нашите традиции, любов към България. Продължавайте да мечтаете, пожелавам ви много нови покорени върхове, много нови посетени места и разбира се, любовта на публиката. Интересна истината, сигурно съм впечатлен от това, което видях днес и като режисура, като хореография, разбира се, като изпълнение и на малките, и на порасналите тракичета. Поздравление! Чест за мен, че ще мога да участвам в отличаването на заслужили деятели на ансамбъл Тракийче и да връча на ансамбъл Тракийче плакета на община Сливен за неговия принос за развитието на културата в община Сливен. Специалните награди на онези, които подариха на Тракийче през годините своето сърце и душа. Нека аплодираме от сърце Мария Даскалова! Нашата обич и признание за Здравко Даскалов.
На ЦИОП България Емил Павлов, от доктор Кристиана Добрева-Станкова, регионално управление на образованието Сливен, от госпожа Десислава Танева, народен представител и областен ръководител на ГЕРБ Сливен, госпожа Мария Белова, народен представител ГЕРБ Сливен, регионален исторически музей доктор Симеон Табаков Сливен, от господин Сираков, от ансамбъл за народни песни и танци Сливен, господин Диан Митев. От автомобителите на фолклорна танцова формация Сините камъни, причитавещи Кажи Димитър 1937. От господин Атанас Чулаков, военен клуб Сливен. Средно училище Константин Константинов, госпожа Весела Паскарева. От ръководството на учителския колектив на начално училище Васил Левски. Цветя получихме от господин Стефан Радев, кмет на община Сливен. От господин Чевдар Божурски, областен управител на област Сливен. Господин Димитър Митев, председател на общински съвет Сливен. Госпожа Десислава Танева, народен представител и областен ръководител на ГЕРБ Сливен. Госпожа Мария Белова, народен представител от ГЕРБ Сливен. Господин Диан Дечев, народен представител от БСП за България. Регионално управление на образованието Сливен, доктор Кристиана Добрева-Станкова. Регионален исторически музей, доктор Симеон Табаков, господин Николай Сираков. От ръководството на учителския колектив на начално училище Васил Левски, от колектива на начално училище Васил Левски, от средно училище Константин Константинов, от фолклорна танцова школа Сините камъни, при читалище Хаджи Димитър и основно училище Христо Ботев, от Донка и Иван Иванови, ръководители на детско и юношески танцов колектив Здравец и фолклорен танцов ансамбъл Тракийска китка, при читалище Слънце, село Гаврилово.
малки, пораснали и още по-пораснали тракийчета. Знаете ли, вие сте щастливци. Щастливци, защото имате привилегията да сте част от приказката тракийче. Щастливци, защото сте се докоснали до невероятни хора, научили ви на всичко за българския народен танц. Щастливци, защото в душите ви гори пламъка и любовта към българския фолклор. Щастливци, защото имате споделени безценни спомени, приятелства, мечти. Честити, здрави и благословени бъдете! Винаги останете с тракийче в сърцето! И сигурните едно, че нашето тракийче е улисено с бъдлина. На много е лета да бъде! Thank you.